Предаването съдържа продуктово позициониране. Делници е предаването, което продължава в момента, уважаеми зрители. Много ми е приятно, че днес имаме гости в нашето предаване от Гоце Делчев. Добре дошли на всички. Благодарим. Да споделя с нашите зрители, че тук е господин Ангел Живков, директор на гимназия Пейо Яворов в Гоце Делчев, професионална гимназия по механизация на селско стопанство. И все пак с името на един голям български поет. Защо Пейо Яворов е избран като така патрон на гимназията? И най-напред да благодаря на телевизия Евроком за интереса към нашето училище, което по статистика се води като едно от най-бързо развиващите се на България. Яворов, защото Яворов е първият кмет на град Гоце Делчев. Сегашния. Старото име на град Гоце Делчев е град Неврокоп. И през този период от време, някъде около малко повече от месец, Пейо Яворов е бил назначен за кмет. Кметувал е. Много важна част от историята на този регион. Да. Защото след времето това става емблематично име за България. Аз да кажа на нашите зрители, че тук имаме представители на младежите, които учат в професионалната гимназия по механизация на селското стопанство. Ще ви представя Мария Параскова. Добър вечер, добре дошли. Благодаря. Радвам добре се заварили. Да ви видя усмихната, значи всичко е наред. Да. И Бейзит Чоков. Добър вечер и на вас. Добър вечер и на вас. Имаме и други представители, но те пожелаха да бъдат така ваши сподвижници, но подкрепяйки ви духом, без да участват в разговора. Най-напред обаче, господин Живков, за да бъдат добре ориентирани нашите зрители, ще ви помоля да представите, разбира се, в един по-синтезиран вид, вашата професионална гимназия и най-вече да отговорите на въпроса защо тя се разраства толкова бързо. И едно кратко експозе, така както вие желаете, ще направя. Заставайки начало като административен ръководител на гимназията през 2016 година, същата наброяваше 142 ученици или цифрово изражение към днешна дата, тя е 360. От 8 паралелки в момента нашето училище наброява 16. Това са ваши възпитаници? Не? Това са всички мои възпитаници, които виждате на тези кадри. Това, което направих, беше да промениме образователната система в училището по отношение на това, което желаят младежите. Най-напред, да, появявайки се в училище, предложих на педагогическия състав да направим план прием по една нова специалност – горско стопанство. И я реализирахме много успешно. С какъв опит е педагогическия персонал, който трябва да обучава специалисти в много така търсени вече специалности? И всеки от тях има нужната квалификация, има нужните знания, но голяма част от тях са млади хора. Наложи се едно преструктуриране на състава и резултатите не закъсняха. Снимките, които виждаме, го доказват. Да, това са не само снимки от учебния процес, доколкото аз виждам, но това са и снимки... Това са учители в момента, които виждаме. Да. Тук виждаме снимки във връзка с една проява на нашето училище. Тя беше свързана с гибелта на Гоце Делчев. Да. Знаете, че Яворов... Спорния Гоце Делчев. Да. Пейо Яворов е неговия най-близък съратник. Да. Получи се нещо много добро. Като замисъл искахме това нещо да се направи на площада на Гоце Делчев. Възстановката да бъде пред множество от хора на централния площад, но поради коронавируса не се осъществи и се наложи чрез училищната телевизия, която имаме, да заснеем този вече видеоклип. Вече имате училищна телевизия? Вече имаме училищна телевизия. Стараем се. Учим се.
човек никога не започва научен. И тук Бейзит е един от отговорници за училищната телевизия. Какво показвате? Ние показваме различни... Може би репортажи. Да, филми, репортажи, да. Късометражни филми. Да. Представи от училищните и извънучилищните дейности, които организираме непрекъснато. Вие може да се окажете и така училище за звезди. Знае ли се какво ще стане някой ден? И аз мисля, че за да имаме такива успехи, моите ученици, тук присъстващите и тези, които в момента ги няма, са звезди. Разбрах, че вие имате сътрудничество с Тракийския университет. Да, това е първият сключен договор във връзка с Закона за висшето образование между моята гимназия и Тракийския университет. Много бързо се разбрахме с доцент Ярков за едно такова сътрудничество, което регламентира наши и техни задължения, наши и техни ползи, но за мен е приятното и това, което искам да кажа на вашата аудитория, че лектори, в това число професори, доценти и доктори ще преподават на моите ученици. Надявам се и нивото на знания, на умения, на компетенции в тях да е високо. Ама по този начин те ще добият една по-голяма увереност в бъдещата професия, ще придобият по-голямо самочувствие, защото все пак това са университетски преподаватели. Точно от това имат нужда младите хора на България. Завършвайки средното си образование и решавайки по-късно да продължат висше образование или пък отивайки на пазара на труда да бъдат успешно реализирани. По този начин те ще помогнат и на педагогическия персонал. Да, те също имат лиценз да обучават педагогически специалисти, т.е. да им издават професионално квалификационни степени, което за нас също от огромна полза. Добре, вие обменяте ли практики? Малко, как да се изразя, висше учебно заведение със средно? Обменяме. Към момента работиме с Тракийския университет в една електронна платформа заедно. Обменяме обменяме добри практики и в нея качваме редица наши уроци. Последните бяха вече под формата на онлайн преподаване заради коронавируса. И всеки един, който има достъп до тази платформа, може да взаимства идеите, да ползва всъщност, това, което прави. Всъщност, какво представлява тя? Тя е електронен формат, в който учителя влиза и под формата на електронен дневник може да архивира това, което той е преподавал към момента. И на мене като преподавател от другото съответно училище, ако ми хареса това нещо, мога да го покажа на моите ученици или съответно на моите колеги. И тук е добре да кажа, че ние сме първата професионална гимназия в България, която беше поканена от Центъра за междуетнически диалог към Алипе Велико Търново, участваме в тази платформа. Тя действително е много полезна. Когато се подготвях за това предаване, разбрах, че вие изграждате STEM центрове. Какво означава това? Да го обясним на зрителите, които ни гледат в момента, защото между тях може би има и вече бъдещи кандидати за вашата гимназия. STEM център, одобрени сме към момента на първия етап, където ще, евентуално, ако прескочим и втория етап, ще получим финансиране в размер на 300 000 лева за изграждане на специално в моето училище, на нашето училище, на 4 специализирани кабинети, в които имат съдържа иновативни методи на преподаване, съдържа техника специална, съдържа иновации също, има промяна в учебните плана на някои от специалностите и това, което съм заложил като проектно решение, е свързано с обхвата на всички специалности в нашето училище. Видях от материала, който излъчваме, че имате много добре уреден компютърен център. Компютърният център е на ниво, разбира се. Да, това също ще привлече доста млади хора, защото това е бъдещето. Да. Но къде практикуват? Практикуват в най-добрите сервизи, автомонтьорите ни. Да. Нашите ученици, които са в специалност производство кулинарни изделия, напитки пък
в най-добрите ресторанти, в най-добрите заведения, защото децата научават винаги най-доброто от най-добрите преподаватели, от най-добрите ето места. Ето компютърния център, това беше, нали? Да, да. Това е фитнеса на нашето училище, може би един от най-хубавите фитнес центрове в български училища. Скоро оборудвахме и една ветеринарна клиника, сервиза, автомобили, електрически превозни средства. Доколкото разбирам, един универсален техникум. Технически, да, професионална гимназия, да. Направо, имаме... преди време бяха известни като техникуми, защото те създаваха и база стабилни работници. Точно това. Така. Да. Точно. Те ги, нали, премахнаха за известно време. Видяхте какво се случи, когато се оказа, че няма средни специалисти. Да се надяваме, че вече сме се вразумили и това няма да се повтаря повече. За мен като ръководител и за моите колеги е важно нашите ученици, завършвайки училището ни, да могат успешно да се реализират. А не да дават ресурса си, качествата, които са придобили, знанията си и уменията си в чужбина. А вие имате наблюдение, намират ли бързо своята реализация, вашите възпитаници? Всеки, да, който желае, намира реализация. В страната или в чужбина? И в страната, и в чужбина. Става въпрос за следното, че към момента в България има недостиг на кадри във всяка една сфера, което лично за мен е доста притеснително. И аз всячески се опитвам да мотивирам нашите ученици да си останат тук, защото България е най-доброто място за живеене. Да, имате много актуална напоследък агроекология. Екология, да, да, да. Непрекъснато си говориме на тази тема. И имаме овощна градина, имаме 300 декара обработваема. И хубави череши сте отгледали. Много хубави череши, да, вишни, ябълки, биолюцерна. Скоро ще започнем производството и на гранули от биолюцерна, която се оказа, че е един доста търсен продукт. В училището има стопанство, в което се отглеждат каракачански овце. Тя е защитена порода на изчезване с един 5-годишен програмен период за нейната селекция. Като следваща стъпка, която имам като идея, аз и моя колектив, е да направим и малка училищна мандра, в която да произвеждаме истинско сирене и истински кашкавал. Дано да ви разрешат. Дано, с Божията помощ, да се надяваме, че ще стане нещата. Но трябва да има такова нещо, защото аз мисля, че вече навлизаме в епохата на роботизация и на усъвършенстване на труда на човека и трябва наистина да се насърчават подобни инициативи. Трябва, аз виждам, че вие сте много инициативен човек, и даже с духа на българските традиции дойдохте с тази риза ли е това, как да го нарека? Еми риза е, да. Една наистина, ще го кажа така, наистина истинска българска риза с шевици, в които са вложени някои инициали по отношение на защита и така нататък. Добре, вие бяхте... Държим много на тези неща. Коя паралелка? Ами аз съм представител от специалност агроекология. Говорихме за агроекологията. Защо ви привлече тази специалност? Ами при кандидатстването си в това училище открих голямо разнообразие от различни специалности. Но аз съм човек, който цени природата, който обича животните, обича всичко това, което го заобикаля. И точно в това училище аз намерих среда, в която да се развивам, защото целта на нашата специалност е да разрешим конфликта между човека и природата. Тъй като забелязваме в ежедневието на 21 век, много хора замърсяват природата. Постоянно има експлоатация, да, не само върху природата, говорим върху животинския свят, върху абсолютно всичко. И това е целта на нас, агроеколозите, да прекратим всичко това и да създадем едно по-светло бъдеще. Това е хубаво, но дали ще успеем? Защото има един момент, който ми се струва, че е много важен. Ние самите не оценяваме каква вреда причиняваме, даже изхвърляйки един фас на улицата или една найлонова турбичка. И аз се радвам, че има такава гимназия като вашата, господин Живков, защото начинът, по който вие говорите и тези млади хора, които бяха днес в нашата телевизия,
желаят да следват това, за което говори и Мария. Надявам се, че това е бъдещето на България. Това е. Някои от тях имаха големия късмет и щастието да участват по проекта Еразъм миналата година в Испания, в Севиля. Тази година сме в Италия. Самите ученици виждат, че... Дано да бъдете, защото правят... нещата както вървят. Да. Че това, което правят на Запад, не е нищо по-добро от това, което се прави в България. Просто не, трябва да има малко повече увереност. Че аз... при нас хората са по-ученолюбиви. Точно и така. С много голям генетичен заряд да аз се развива знания. Аз силно се надявам, че тези ученици, които ръководя, по някакъв начин ще допринесат за благото на държавата. И не само. Бейзита, ти освен с телевизията, каква паралелка си? Агроекология. Вие двамата? Да, ние сме в една паралелка. Създаде... Трябва да запомним лицата ви, да не глобявате някой път. Може и това да се случи, но дано да е за добро. А има ли възможност, ако имат желание, някой от вашите възпитаници да завършат две специалности? Могат, но след като завършат средното си образование с допълнителна степен, допълнителна квалификация. Значи и за това е помислено. И за това е помислено. Ние в всяка специалност даваме право за допълнителна професионална квалификация на всеки един от тях. Училището не разполага с автомобилен център за обучение на водачи категория Б. Едни много хубави автомобили. Всички ли излизат с книжки? Който иска, да. Който има желание, излиза с шофьорска книжка. И имаме учебен мотоциклет, много учебни трактори. Виждате ги тук автомобилите. Скоро ни предстои закупуване на товарен автомобил. Да, сериозни. И също така закупуване на електрически автомобил. Защото на него трябва да кормуват учениците, които ще бъдат от новата учебна година в 11-ти клас. В Америка започват изграждането на огромни бази за производство на електромобили, така че те ще бъдат част от това, за което се борите вие във вашата специалност, чиста природа. Наши ученици създадаха и един електрически велосипед, който развиваше скорост от 60 км в час. Защо? Наложи се да го ограничаваме софтуерно. Много трудно е да стигнем до патентоването. Ще го извървим и този път. Ама патентното ведомство, ако ни гледат, нека да помагат точно на такива хора. И сега изграждаме един електрически автомобил. Скоро ще стане факт и това нещо. Няма нищо сложно. Човек има ли желание, намира решение, намира и пътища. Ако обаче дойдат деца от други краища на България, имате ли база къде да ги посрещнете? За жалост към момента не, но такива ученици от други краища на България, от други области имаме. Имаме специално за електрически превозни средства. Доста деца дойдоха. Сега и за втора година правим и ветеринарна медицина. Да. Която намира така доста широк отзвук, търси се. Среден специалист, сигурно. Да, сигурно да, в... да. Ветеринарен техник. Ветеринарен техник, да. Ветеринарен техник и по сключеното споразумение с Тракийския университет, тези наши ученици, които решат да продължат образованието си там, се ползват с преференции. А преподаватели идват от Тракийския? От Тракийския университет ще обучават нашите ученици. Чакаме едно супер модерно и много полезно оборудване от Тракийския университет, което е поръчено вече от Германия. Очакваме го да се дооборудваме. Вие така провокирахте, може би, желанието на много деца от България да дойдат да учат при вас. Трябва да разширите гимназията малко. Достатъчно не е гимназията. Се, да. Успехите на едно училище се дължат на успехите на учениците. И те са водещите в едно училище. А как вървят успехите? Много добре. Това много оценките? Добре. И на успех са добри, и на много съревнования на областно ниво и на национално ниво. Имаме доста призови и първи места, което ме кара да се гордея. Лично мен. Ние не можем да разкажем в рамките на едно предаване за всичко, но
Все пак близо 60 годишна история, даже и повече вече. Повече, да. Училището е създадено с един... заявка за трайно присъствие в учебния процес. От 2016 година до сега, сериозно, и настоя, и надявам се и за в бъдеще ще бъде така, и още по сериозна ще бъде заявката, защото това е едно структурно определящо за областта и за България училище. Добре, 60 години тази гимназия живее с проблемите на хората и на децата, които учат, но в свободното време как го организирате, защото това са млади хора, имат нужда от и културни развлечения, състави имате ли? В нашето училище, освен фитнеса, има и баскетболен клуб. Mm-hmm. От миналата година привляках като учител по физическо възпитание и спорт и треньора на футболен клуб Пирин Гоце Делчев. Миналата година провеждахме и танци, народни танци, с две представителки от местния ансамбъл. Отделно от това клуб по борба, който след от новата учебна година ще започне да функционира. Това е начина да им е интересно на учениците в училище, за да можем да ги задържаме. Вие сте и музикален край. Ние сме и музикален край и имаме така доста добри, известни изпълнители в цяла България, така че... И хубав ансамбъл. Много хубав ансамбъл. Района на Гоце Делчев е един от най-силните райони в България. Колкото и нескромно да звучи, тук е мястото да благодаря и на Министерството на образованието и на регионалното управление по образование, защото това, което се прави в последните години по отношение на всяко едно училище, няма аналог. Казвам ви съвсем сериозно, Министерството подкрепя всяко едно училище. Къде по отношение на безплатни превози на, на ученици към професионални гимназии, предоставяне на училищни автобуси, подмяна на дограми, парни инсталации, да, покриви и много, много неща. Виждате ли, покрай всички тези разправи, които стават в страната, ние не забелязваме хубавите примери? Еми, не забелязваме, да. Но лично аз и моите ученици ги забелязват. Не, това трябва да бъде първата роля на медиите. Да. Да показваме тези неща. И ако не беше Европейския съюз, кога наши ученици можеха да отидат на практика един месец в Испания или в Италия? Да, но тази година да всичко да се оправи, да приключи бързо, защото... С Божията помощ ще се случат нещата. Днес разбираме, че се удължава положението, в което сме до края на юли и не се знае какво ще стане по-нататък. Вие мислите ли да продължите след гимназията в тази насока? Ами, на мен лично професията, която изучавам сега, много ми харесва и мисля, че точно нашата специалност трябва да е пример, че хората трябва да останат в България, защото именно ние сме хората, които можем да променим бъдещето. И затова аз съм решила да продължа с специалността, която изучавам в момента, защото за мен тя не е само професия, но е като едно призвание. Да чуем сега Аз също бих продължил в моята професия. Няма ли да ти липсва телевизията? Правиш? Това ще ми е като хоби. Като през свободното време мога да правя знаете, това. Че, когато едно хоби е и професия, човек живее най-добре. Аз мисля, че даже и господин Живков е с такова хоби. Да. Тук Бензи искам да кажа, че беше един от авторите на един училищен сайт, в който... Има ли Да, има го. Казва се Агролидер. И за миналата учебна година нашето... Колеги, може ли да го излъчим, да го открием? Агролидер. Агролидер? Да. Нашето училище спечели първа награда за учебно-тренировъчна фирма, където наши ученици рекламираха продукцията, която произвеждаме. В това число домати, краставици, яйца... Прочетох, че имате учебна ферма. Имаме учебна ферма, да. Работиме сериозно и основно и най-доброто нещо в това е, че нашите ученици се учат там. Как се базират
нещата с бъдещето. Все пак трябва да се говори за лидерство в селското стопанство. Говорите ли за това? Как трябва да изглеждат бъдещите, примерно, лидери в селското стопанство? Ние на практика... Имам пред бъдещи собственици, да. На практика нашите ученици видяха как се създава едно модерно стопанство. Да. С едно капково напояване, с едни трайни насаждения, в това число ягоди, лузи, всички съществуващи в България видове лузи, ние ги засадихме. Защото след време, искам да ви кажа, това е мое лично мнение, не ви ангажирам с него, но тези ще бъдат дефицитни специалности. Тъй като в края на краища ние ще трябва да се грижим вече и за прехраната си. Точно така. От нашата територия, от нашата земя. Природният ресурс се изчерпва и... Така или иначе, ние по някакъв начин трябва да облагородяваме тази земя, за да може тя да ни дава възрастаемост, така каквато очакваме. Да се надяваме, че всичко това, което казвате, ще се реализира. И следете ни изкъсо, наблюдавайте какво се случва. Еми, вие трябва да ни се обаждате. Ние... Ще ви се обажда, да. Много ви моля, като направите нещо интересно, обаждате се. Ето там колега имаме. Да, добър е колегата, да... учи се, остана впечатлен от вашата телевизия и аз поразгледах и добре са нещата. Благодаря. Нали, няколко е идеи си откраднахме от вас. Между така ли? Другото, да, няма да ги споделя. Не, не дайте, аз пък искам да ги видя реализирани. Ще ги видите много скоро. Добре. В началото на учебната година. Най-скоро време трябва да посетим и Гоце Делчев, да дойдем да запишем като започна учебната година. Да. Сега няма вече възможност. Но тогава, за да видят всичко това, което живо показахме, да. За съжаление, само снимков материал сега, но нека да провокираме интереса към добре, вас. Добре, чудесно. Така се започва. Как ви стига времето за толкова много инициативи и задачи? Лично моето време е много ограничено. Да. Но може би дейностите, с които съм се ангажирал, по някакъв начин ме зареждат допълнително. В момента тече усилен ремонт в училището, имаме подмяна на дограма, на врати, на портали, със средства отпуснати от Министерството на образованието и науката. Сайта може ли да го открием? Да. Не, говоря на колегите. Отделно от това няколко кабинета изготвяме и така. Да. Ами добре, искам да ви благодаря за гостуването. Колегите също ми казват, че времето приключва. Говореше ми се още, но нека да имаме повод да се виждаме по-често. Благодарности от името на всички ученици, на всички учители и служители. Много вас впечатлихте вие колегите днес. Така, така приятни девойки. Хубави са децата. Да. Да сте живи и здрави. Да, вие също и някой успехи. Ден да чуваме само хубави неща за тях. Амин. Благодаря ви много. Благодаря ви. Сега е време за реклама, новини и се връщаме пак в студиото. Благодарим.